Елей! Какво? Май днеска имаш бели мустаци, вчера имаше кафяви. Какво имаш предвид? Еми, че ти имам чувството, че устаряваш. Така ли? Ела ми тука! Да те видиме сега. Том, какво направи, бе? Цялото студи се умириса. Нищо не съм направил! Какво имаш точно предвид? Ебе, чакай, ти не плъмна ли? Не, наистина! Ама тогава кой? Еми оператора, естествено! Я веднага да проветриме студиото, бе. Ало? Ебе ти и аз не знам какво казваш.